Здравейте! Днес ще продължим Бан-Бан втори, дето откъдето закъса. Ето, нали? Сега започнахме и сега пътегата свърши. И пак сега. Аба Елиф! Не. Аба Гърмедивер! Гърмедивер, Дими! Айде. На това. О, май гаш. Добре, малко да усилим. Аз пък съвсем. О. Ей, не спечелихме! Колко бързо да бъде, нали хора? Да. Айде отново. Опа. Ето. Nereye mrafka şimdi? Хора. Много добре, обаче тук как си трябва да влезем. Все пак, хайде да спечелим. Тия може ли да са такова, да са магнит? Добре. Да иба твоята мама, да иба! Бак мъйчък, начек мъйчък, ножък санки. Обено ми телефон да бако. Биндицко. Ела, мъйчък. Ела, мъйчък. Не реляза гирсе. O bakmayacak işte ben bakıyorum. Ne yapayım şimdi? Ben uyandım. О, хора, не мога. Трябва да гледам и детско. Добре, хора. Разбрахме как трябва да оцелим. Трябва още един път и сме готови. Много срамно. Добре. И аз съм много в тая игра. 10.
Сега там. Побързо. Къде? Ей, припуснах ми, хора. Хора, припуснах ми пак. Еми, трябваше 3 пъти да стрелваме. Ей, стигате. Ето пак ще слезе, вярвам. Стига де, там ли пак? Значи не е честно. Трябва да почакам. Добре! Добре! Дори не изчаква. Виждате ли, хора? Не изчаква! Аз пък на другите казвам неща. Може ли да взема? Защо си там? Къде да съм? Не. Защо си там отиваш? Къде? Дават тук. Какво дават, Ели? Какво дават? Защо те? Елиф, може ли аз късам бана? Ой, ръба ми се нашо име лурба. Или аз да ги застрелваш. Вземаш от тук ракета. Как ще? Добре, де как ще? Как ще свърши тая игра? Че няма да свърши. Ще свърши. После, ако го минеш, дай ми на мен. Добре, айде. В момента... взех. Много бъгва. В момента Елиф играете и... Толеро. Не. Къде? Его бя моля те, я помогу. Ево, я помогам, чок бъгва, я помогу. Където свети бутона червен. Знам да, ама много бъгва, виж. На другите неща. Дурбак.
Но компютърите ни бъгват, тук бъгва, нали? Нали? Дърбак е мълчък, миши. Бъгва, да. Приятели, телефона ми бъгва. Давай! Если... Браво, Филип, браво. По-бързо дели! Къде? Моля, те. Салебен! Насалем! Баструва! Съжалявам, приятели, че се ядосвам. Ще ти бъркам газа. А Белев не е ли глупости, вери? Еми, изтеме дам. Не ми повтаряй. Не е хубаво. Повтарям, бе. Емде не се научи от мене. Какво? Не се научи такива глупости от мене, че аз казвам много лошо. Билянщета. О, скупна. О, Фелев, моля те. Седи тук да ми направиш компания. Бак, нема етапя поро, че... Олдум. Ясве, най-лесно. Не се направиш. Ели, да правих! Брои Филип. Сега още един път. Тамам. Елев, отдолу, отдолу, отдолу. Yes, браво, Филип. Отдолу. Кое е? Отдолу ли пак? Отвори се вратата.
Благодаря, Господ, на Лелев. О, зелена стая. Ай. Благодаря, Господ, много благодаря. Дори искам да те поканя на мой рожден ден. То се идва там, да ти пази. Ако има нещо. Сега? Къде трябва да отидя? То твоя рожден ден другата година. То нали не. Или сега къде трябва да отидя? Не знам. Синя карта. Не трябва. Оттам ли? Не, аз тук се... Ема къде има врата? Трябва да има врата, демеки. Намерих врата, обаче... Това... Елев, за малко от това. Това... Намерих такова. Нещо направих, нещо натиснах, Елив. Ко натиснах? Натиснах копче. Сега трябва да се върна. Бе! Охлюва къде е? Охлюв го няма. Браво е списки. Синя карта. Зная къде е тая синя карта. Ама... Елив, тук имаше някаква врата с синя карта, ли? Ето го. Ето го. Намерих го, Елив. Браво е Филип. Браво е Филип. Къде води? Тук ли? Бро. Фингърфлин. Тук къде води, не знам, ама ще отидем. Нищо не виждам. Ево нали на Бамбан, на Бамбан столи и има една медуза на Стингърфлин, жената, и тя е и тук има панделка и един път и един човек там на тази игра и после направи после направи една какво беше, една закуска ли какво, и после отидеха навън, после там беше момче и момиче или две момчета, не знам. Нали? То Бамбан столи? Bilmiyorum. Elif bak şimdi döndüm tuka. Tego Bamban 1 milyon var. Hayır, şaka yapıyorlar. Bilmiyorum var. Тука каква карта иска? Тука каква карта иска? Елиф, тук сме го минали, ама там искаш някаква карта. Да, тук сме го минали. О, стъпки има от някой. Edimi ben gösterdim onları sana. Да. Сега къде трябва да отидем? Виждай от Дани. Анди Студио. Искаш да кажеш. Да. От Дани. Виж. То не е геймер Дани. Добре, де ще ходя там, където отворихме. Ти знаеш ли, Дани
Какво направи, бе? Какво направиш? Едно детско, дето имаше там едно приложение и аз много го исках. Ама то беше за човек и не ми излизаше. И беше там едно момиче и като аз говоря и то ми отговаря. Знаеш ли го? Его, знаеш ли това? Ама бе пом клипче. Набързо съм верал, не? Елif, ти гледай телефона и казваш на децата, че... Ама нищо не прави! Добре, да нищо не прави, бе. На децата, че отидох да дам. Добре. Добре, деца, Еро отиде да даде ключовете. Ама, добре, дами и господа, какво правите, бе? О, идва края, идва края, идва края. О, май гаш. Какво правим сега? О, къде ходих, бе? Ама, къде ходих? О, бе, тук съм. Шокир. О. Добре, хора, Ерол идва. Задим да чущим. Айър. Оф, Вилмом! Хора, сега е това. Добре, хора, аз пак вземем телефона. Хора, аз къде съм, бе? Хора, вижте сега. Тук има нещо. О, там има. О, май гаджет. О, май гаджет. Хора, тук има щепа. Вие просто ключовете на бъгито. Его, бана пилмишти щепалка. Тумом. Щепалка, много ще. Его, брахтам телефон. Не са, съм дурмете, но ама nerede са многите ключовете, не ли брат? Хора, ако искате да спрем видеото, не слушай, ама търси ключове на бъдето, на тебе. Няма съжаление. Ще продължим видеото. Хайде. Добре. Аз няма да там, защото ще палка. Абади. Yok bir şey gel. Имаш палка. Няма şimdi Nati. Опа. Добре, деца, ми правим паркур. В момента обаче не знам какъв паркур. Какви деца? Може да гледат хора, може да гледат младите. Да. Това младите са. Как искаш? Buldum onları.
Как викат турците? Дойде хора, сега ще се върна. Как викат турците? Evet gençler. Gençler значи млади. Хора малко ще говоря на турски. Вие знаете. Ябоснос. Пиши няби. Аферо надекватно. Evo ayrılıyor ATV'nin kilitlerini arkadaşlar. Oh, değil. Dam Junge. Unge. Dam Junge. Tak tak tuk tak tuk tuk. Okay. Dam Junge. Unge. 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 Gidiyorum içeri biraz, tamam mı? Tamam. Arkadaşlar Erol gidiyor. Buradan spre. Abi de iyi video. İyi arkadaşlar, tamam. Ne olur? Ama Dur yapma dedin. Oh. Emma yapıyoruz video. Farklı ama bekleyin biraz. Aşağıdaymış kilitleri arkadaşlar. Ne gittim ama zaten kilit. Добре, тук сме хора. Аз говорих малко. Нищо. Оферал казах след мидите ще говорим. Добре, де ти можеш аз. Ти? Ели финала. Финала е тук. Ели финала! Финала е там бе. Ти не знаеш ли? On a normal day, you'd be standing where I am, behind the safety of this glass. Like you're in a zoo watching some animals. Speaking of zoos, it's almost assembly time, where all the doors open, so we must keep it free. Look, I'm sorry I hit you, but you gotta understand. I needed something from you that I could only get if you were unconscious. And I was... If you'd seen me, you wouldn't trust me. I know. But there was one thing I didn't like you about. And that's me knowing why you're here. You're here for your children. I too am working towards saving them, if you can believe it. But someone else has them. Someone far stronger than you and me both, that resides deep in the abyss.
Oh no. O finale. You've gotta go. There's an elevator in Opila Bird's walkway. Take it and we'll talk again down there. Бомбалина, слези се. Пила бър. You've been a bad student. Görmemiş ya. Ben de görmemişim. Bir bok görür. De burada dersle görür. Inodres odres, antimodres, topino moina, des odres, contantamene, singer tronita, des odres, antimodres. Hoppa, hoppa, koydu. You've been a bad student. Abi bağırma böyle be. Kızanın aklını alacak. Neye yırtıyorsun kendini? Ay aklımı aldı benim ey. Yürüm ya bozum. Yapma öyle şimdi de. Tam ne diye itiraz kaşın yapma öyle. Ben parmak koyma yapıyorum. Ay insanın aklını alacak sanki seni. You've been a bad student. Извинявам чевиках. Тъй, че моля, гледайте до края. Dur. You've been a bad student.
Öyle. You've been a bad student. O da. Esi gel. Elif gel. Добре, че минах другите. Да, хора. You've been a bad student. Беше накрая. Кой беше накрая? Тама стигнах до края. Сега ще бъде пак като вчера. Най-дългият видео. Elif gel biraz. You've been a bad student. Тук сме край. Той е добър. Че го смача. Не е Джумбо Джоши, той искаше ми да ни убие. Бакшин Елиф, гледам нагоре. Бакшин ще се появи Snow Slime. Вижте, гледам нагоре. Вижте. Костал. Бакшин. Ох, Люа! Какво правиш, бе? А пък biz böyle giramos. А по кого роби си? No. Ого.
Какво става? Какво става? Какво става? Стой, коса. Маноле! Какво става? О май гаш! Спечелихме! Yes, бре! Yes, трета част ще продължи! Утре в 5 часа ще продължим. Елиф, утре колко е? Понеделник ли утре? Събота. Утре в колко да е, ще продължим да играем в 4, не, в 3 часа ще играем Бан-Бан 3. Дими, Елиф. А не, когато спи Есра, ще играем Бан-Бан 3. Нали, Елиф? Нали? Чао ви! Благодаря, че гледахте това видео.